Здравейте, хора! Джинкс! Аре, сега Ники няма да говори. О, не, казах и един път името. Ами хора, ще бъда сам, защото Ники я джинкснах. Хора! Ау! Бия Ники! В нейния канал. Не говори, не издавай звук. Искам аз сам да си снимам. Това, че този телефон твой. Ще убия. Аз ще те убия тебе. Айде, стига де. Аре, не говори. Няма. Значи, като свърши епизод, значи как ще те набия. Направо ти. Чакай. Чисто за пушката. Червените бутилки, майката, следете ги. Хора, ще чуете едно пряскане. Ау, е. Да я пребия. Хора, пребих Ники, тя вече няма да участва в този епизод. Абе, я моквай, бе. Това си е мой канал. Джинкнах те, айде сега не говори. Ай, си тих. Абе, кой си тир, бе? Сега затварям врата. Шарно. Вратата и те правя. Ау. А тук да птиците, а? То въобще аз не се усеща. Защото... Не тук. А как ме намери, бе? Аз си бях в леглото, бе. Не ми се смей, не ми се. Сапа реклами ни дават. Според теб, Пим. Тим, любим, едица на света, той се казва Лекси. Са, Ники, си мъртв. Ами хора, това беше. Джинкс на Ники. Чао.